Всеки филм започва с мечта. С едно, ако и с желание да разкажем история, която да докосне хората. Но как тази идея се превръща в истински филм? В поредицата "Как се създава филм" ще проследим целия процес. От първата искра на вдъхновение, през писането на сценария, заснемането и монтажа, чак до готовия филм, който оживява на екрана. Ще научим как работят различните екипи зад камерата, какво прави режисьорът, операторът, актьорите, звукорежисьорът и монтажистът. Ще видим как всяко решение, от осветлението до музиката, променя начина, по който зрителят усеща историята. Киното е изкуство на сътрудничеството и въображението, а всеки голям филм започва от малка идея и хора, готови да я превърнат в реалност. Добре дошли в света на киното. Време е да разберем как се създава филм. Всеки филм започва с идея. Тя може да бъде случка, герой или просто въпрос, който искаме да изследваме. От тази идея се ражда сценарият, основата, върху която се изгражда целият филм. Първата стъпка е написването на сценарий. Но за да направим такъв, трябва да минем през няколко етапа. Нека обясним какво е филмов сценарий. Това е подробен писмен план на филма. Документ, по който режисьорът, актьорите, операторът и целият екип се ориентират, за да заснемат филма. Той съдържа историята, диалозите, действията, сцените, описанията на място и време, както и указанията за визуалната и емоционална атмосфера. Всичко започва с кратка идея или послание, например, как един самотен ученик намира приятел в най-неочаквания човек. Важно е идеите да бъдат записвани, дори в не в правилна документална форма, по-скоро да развихрим въображението си. След това идеята ще бъде структурирана в формат, който вече може да бъде представен на продуценти, режисьори и така нататък. Следващата стъпка е синопсис. Това е кратко резюме до една страница, което описва началото, развитието и края на историята. Третата стъпка е тритмент. По-подробно изложение, около 5-10 страници, без диалози, но с описание на героите и събитията. Това е разказана версия на филма. Четвъртата стъпка е написването на сценарии. Важно е първо да се изгради структура. Обикновено тя се състои от 3 части. Начало, където срещаме героите и конфликта. Среда, където напрежението нараства. И край, където историята достига своята развръзка. След това идват сцените. Всяка сцена започва с уточнение на мястото и времето, например интериор, кухня, ден. После следва описание на действието и диалозите между героите. Добре написаният сценарий не просто разказва, той показва. Затова вместо да пишем "героят е тъжен", показваме как той гледа снимка и бавно затваря очи. Една страница от сценария обикновено отговаря на 1 минута филм. Затова прецизността е важна. Всяка дума има значение. Да се напише сценарий означава да мислиш визуално и да превеждаш идеите си на езика на киното. Това е първата стъпка към превръщането на една мисъл в жива, движеща се история.